Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Въстоето на добро утро, България, вече госпожа Магдалена Ташева, народен представител в 42-то и 43-то народно събрание от политическа партия Атака. Също така и не на последно място, разбира се, журналист от телевизия Алфа. Добро утро, госпожо Ташева. Добро утро, Ники. Много чувствителна темата, по която искам да поговоря с вас в следващите минути. Ще говорим за демокрация, ще говорим за свобода на словото. Да. Защо 2019 година този термин липсва от Българската национална телевизия? Говорим за свобода на словото. Спомнят ли си хората от 89-та протестите? Помнят ли лозунгите, за които излизат? Да. Спомниха ли си всички тези седесари, обаче казвам седесари от онези, които, които зачитаха тази идеология, нали, която СДС устраяваше да следва, не тези днешните седесари. Искам да направя едно разграничение. Спомнят ли си те тези лозунги? Свобода на словото? Ами не мисля, че си спомнят. Аз обаче си спомням, че преди около 15 години една група колеги освоиха един грант доста тлъст и направиха нещо като етичен кодекс на нашия го брата журналиста. Да, етичен кодекс на българските медии. Бяхме изчислили във вестника, в който тогава работех, че се им плащали някъде към 400 евро на страница. В този етичен кодекс фразата «Свобода на словото» или по-точно да се каже «Свобода на съвестта» липсва. Защото от свободата на съвестта проистича, тя е ствола, проистича свободата на мисълта и от тук, от свободата на мисълта, целият букет от свободи на изразяване чрез слово, медия, пантомима, филм, роман, все едно, свобода на изразяване. Такива неща в този кодекс липсват, но разбира се, ние говорим за предаването Референдум и проистеклите след това разговор, събития. Аз смятам, че ти хубаво започна с синята вълна от 89-та година, в която аз също участвах. Да. Аз съм гласувала в синьо до Косовската война. До март 1999 година. Разбира се, това, което видяхме като реализация на нашите въжделения, беше отвратително, пошло, корупционно. Гледах на 1 октомври един бивш седесар ли е, десебар ли е, не знам какво, който се е станал патриот, за да го кандидатират за софийски кмет. И се викам, Господи, докъде стигнахме, нали? Да. Госпожо Ташева, аз и в предно издание, в предно предаване в ефира на телевизия Алфа заявих следното и не мисля, че греша. Плурализмът е стожер на демокрацията. И България такъв, плати много скъпо. Наистина много скъпо. За да имаме свобода на изразяване и свобода на съвестта, ние платихме тежък кръвен данък. 1,5 милиона до 2 милиона българи ги няма. Е, това ли е резултатът? Да, и това е резултатът. И виждаме как след 30 години управляващата класа, така полека-лека, надявайки се да не забележим, завива към тоталитарни форми на управление. Господа Ташева, жандармерия в студиото на БНТ. Да, да, нечувано, просто нечувано. Аз не съм сигурна дали това бяха автентични жандармеристи или това бяха някакви актьори, статисти, единия нахлузил яке, на което пише жандармерия, например. На другия пише специални части. Да. Карани там да стряскат народонаселението. Беше и смешно, и жалко. Такова нещо не е имало. Между тоест, приравняваме референдум с предаването на каналето от преди години. Ще стряскаме точно, население. Да, да, точно, да. Между другото, искам само да напомня, че водещата, тук чета апела на Волен Сидеров до Съвета за електронни медии, където той нарича Добрина Чешмеджиева, нали, журналист с опит. Да. Искам само да допълня. Тя има опит в манипулиране на зрителската аудитория и на гостите. По принцип, тези предавания, в които имаше една публика от клакьори, макар че на 1 октомври там бяха привърженици и това предава
по-друг характер на предаването, но тези предавания, в които стои някаква публика и ръкопляска, са много смешни. Това са клакьори. Аз съм участвала в две такива предавания и се надявам вече никога това да не ми се случи, защото гостите, които коментират, виждат как зад до камерата стои един и дава знак кога да ръкопляскат, кога да се смеят. След това започва един рекламен блок от 15 минути, чудовищно голям, нали, рекламен блок, което, през което време ги извеждат навън в лоето и им раздават някакви замръзнали хамбургери или храна им дават. И те горките лапат. Там за 20 лева е надника. Да, нали. Да. Тоест, много устаряла програма, много устарели форми в БНТ. Тази телевизия трябва да си смени името. Тя не е нито българска, тя е антибългарска. Не е национална, тя е антинационална, антиобществена. И въобще не е телевизия, а един пропаганден рупор. И референдум не е единственото скучно предаване. Там има такъв снобизъм, такава неолиберална пошлотия. Имаше едно предаване «Денят започва с култура». Е, няма такава първенющина в български ефир. И не могат да го смъкнат. Не могат да го смъкнат, защото рупор, някой там рупор плаща... Рупор на кого, да, госпожо Ташева? Да. Рупор на кого? Който плаща, той поръчва музиката. Държавата плаща това. Нашите данъци отиват там, обаче не ние поръчваме музиката. Точно така е. Рупор на кого тогава? 67 и колко милиона е бюджета на БНТ за тази година, като имате предвид, че те, подобно на частна фирма, на частна телевизия, да, печелят поне тройно повече от реклами. Много е странен техния закон. И освен това, там наливат пари и еврофондовете, за да може Българската национална телевизия да пропагандира европрограми. Да. По европрограми българските телевизии печелят огромни суми. Но ако трябва да се върнем на случая, който доказа действително, че в България има явна тенденция към потъпкване на свободата на изразяване, разбира се, можем да посочим член 189 от избирателния кодекс, който така вменява на двете наречени обществени телевизии, Българското национално радио и БНТ, да осигуряват безплатни и платени представения на кандидатите в изборите, като гарантира равнопоставеност и зачитане на тяхната значимост. Сега, това беше нарушено. Разбира се. Ние видяхме как тя, водещата, каза може би десетки пъти, още щом види, че Волен Сидеров понечва да каже нещо, да, тя започва да вика господин Сидеров, господин Сидеров, господин Сидеров. Беше очевидно необективна и пристрастна към неговия опонент, да, Юлиан Ангелов до от ВМРО. До сметка това пък за страна в така наречения, да, дебат. Така, да, набързо сръфа Маришки, който се опита да й напомни член 189, да, макар и така обяснено достъпно като за нея, че тя прилага двоен стандарт. Но още по-ужасно е това, което стана на другия ден, според мен. Действията ние на ръководството за СЕМ, на управителния, да, съвет, да, на господин Кошуков, СЕМ, да, и действията на Централната избирателна, да, комисия, които пък веднъж вземат страна, веднъж това не вземат страна. Това показва трайна тенденция към тоталитарни форми на управление. Те са вече... Те са част от нашата действителност. Това не е някаква апроксимация или прогноза. Те са тук и действат. От кого трябва да си направен, за да пуснеш на най-ниската температура климатика в фоайето, пълно с хора, дошли от цяла България, изнорени, прогизнали от студа и от дъжда, и ти им пускаш най-ниската температура, да, духа вятър, леден вятър. Климатик. Защо? Защо? Това, защо? Това... Да ги разболеят. Така ли? Това лично, е садизъм някакъв. Лично го проверих, тъй като хора от БНТ, тук искам да отворя една скоба, защото аз присъствах 4-5 часа на това мероприятие там, чуха се от викове отвътре, спрете климатика. То се чува, да. Влязох вътре, госпожо Ташева, в лето, вдигнах си ръката, лед, лед, все, да, едно в фризер.
Аз не можах да присъствам. БНТ излизат, да. От пост от БНТ излизат, чета във Фейсбук, че ние сме си го били измислили лед върху главите. Как ще сме го измислили, те хората е... да... Аз не можах да присъствам, защото работех върху монтажа на предаването Кото на морето. 111-то място по свобода на медиите. 111-то място, нали така? Да, мисля, че Зимбабве бе ни изпреварва. Място. Да, да. И изведнъж виждаме това в българската национална телевизия. Не в частна медия, не в, да кажем, медия от кръга Прокопиев, доста са шумни тези се плюе по приема медии, че държал Пеевски. Не, говорим за... Да. Ами, вижте, всичко зависи, може би, в случая специално, от възгледите и културата на генералния директор, защото той задава тона. Нали, същия този генерален директор, господин Емил Кошуков, срещу него беше скочила именно тази клика, близка до Америка за България, близка до БХК, до всички тези грантаджийски формации. Те започнаха да водят война срещу него, при което аз викам, щом БХК, Сорос, Америка за България не харесва Емил Кошуков, значи ще се случи нещо хубаво. Аз така и не разбрах какво не му харесваха. Той е техен, той е от тяхната боя. Мога да ви кажа, че понеже следя, той водеше едно предаване «Фактор» от Кошлуков, което е заимствано, то е направо интелектуална кражба на едно предаване на Fox News, The O'Reilly Factor, факторът О'Рейли. Там действително има един блестящ коментатор, Бил О'Рейли. Той наистина е фактор, той е инфлуенсър, както казва, той формира общественото мнение. И нашото момченце решило и то да се прави на Бил О'Рейли, нали? И си направило предаване, даже визията... 100% плагиатство. Републиканците са много добри. Републиканците са много добри в Съединените щати. Fox News знаят как се прави истинска политическа пропаганда. И въобще да, американците знаят да, как се прави. Но... как се прави дебат. Там има ужесточени дебати. И не само там. Аз мисля да покажа в съботното предаване един дебат в италианската телевизия, където те, да, участниците се обиждаха, провокираха, но то това е политиката в предизборни времена. Провокацията е част от... Тя е един от инструментите. Той трябва да знае как да се справи. А не, като, не разбира се, като обижда единия участник за сметка на другия, защото нали, Чешмеджиева взе страна, тя беше очевидно на, чия страна. Но и генералният директор взема страна. Той се изживява... Има нещо много първинюшко. Да оставим плагиатството на фактора Кошлуков, пази Боже. Където той, между другото, няколко пъти, в няколко предавания съм гледала как напада, например, сирийския президент Башар Асад, как едва ли не очаква той да бъде свален, да го сполети съдбата на Муамар Кадафи или Садам Хюсеин и така нататък. Той се живява като чорбаджия. Той не може да забрани, да заяви, че кръка, примерно, на Волен Сидеров няма или на който и да било друг политик, народен представител пред това, нямало да стъпи в обществената телевизия. Това може да го каже някой чорбаджия, на, примерно на магазин, дори на частна телевизия, ако има малко елементарен вкус. Не може да забрани. Те завързаха с верига портите, да, в БНТ. Да, верига и катинар сложиха. Да. Той няма право. Ето, че... значи, оставката му е наложителна. Ако трябва да има някаква привидност на демокрация и свобода на словото, това първиню трябва да си подаде оставката. Не само предаванията му са фалшиви. И неговия управленски опит е фалшив. Благодарение ето на което за, стана. Ето за това СЕМ трябва да разгледа събитията. Неговата дисидентска биография чета по спомени на Николай Колев, Босия, на други. И тя е фалшива. Тоест, това е един типичен продукт на прехода, много зловреден, който трябва да бъде отстранен от обществената медия, ако иска тази медия да претендира
че осигурява някаква свобода на словото, да претендира за статута си на обществена телевизия. Представете си, в BBC нещо подобно. Шефа на BBC да каже, примерно, Борис Джонсън няма да му стъпи кръка в BBC, защото... Не, господин Кошуков може да пусне да погледа как се случват дебатите в Англия, да види какво означава дебат. Да. Остри въпроси, какви неща се жалка задават. Жалка история просто се разиграва пред очите ни. Аз съм направо отчаяна от решението на СЕМ да бяга. Те си смениха деня и часа на заседанието само и само да не се срещнат очи в очи с един народен представител, кандидат за кмет. До къде стигнахме? И добре, СЕМ се води регулатор, а ние знаем, че тя е цензор. Мога да ви покажа за какви неща телевизия Алфа е била глобявана с единствената цел да бъде финансово омаломощавана. Но има един друг регулатор. И той се нарича професионален морал. В висшите училища в България се учи професионална етика, аз съм сигурна. Аз, например, още си спомням какво гласеше определението. Макар, че съм физик, завършила съм физика, една точна наука. Професионалната етика е наука за професионалния морал, който е какво? Съвкупност от нравствени норми, принципи, съждения и модели на поведение, характерни за дадена група хора, обособени по професионален признак. Няма професионален морал в Българската национална телевизия. Напротив, има аморалност и корупция. И тъкмо за това, там трябва да бъде направен тотален одит. Да видим какво стана с тия 44 милиона лева, които са дефицит на телевизията. При всичките милиони, които изсипва българският данъкоплатец, европейският данъкоплатец, рекламодателите. Там, когато Емил Кошлуков пое поста, се оказа, че 44 милиона дефицит има телевизията. Къде са парите? И какво се случи? Чак сега, какви заплати се раздават? Там една шепа хора. Имаше случай сега души... с кореспондент в Германия, разбрахте. Да. 14 000 лева заплата писаха някои мери. Плюс осигуряват и... автомобил, наем, апартамент и какво... Направи ми впечатление, че в жилището, което, разбира се, ние плащаме, там са и купували едва ли не посудата българските данъкоплатци. Срам и позор. Значи една шепа хора си раздават някакви огромни заплати от нашите пари, а колегите, репортерите, които търчат по събития, не знам дали знаете как те преживяват. Те са с години наред са на минималната заплата. Да. За осигуряване върху реална заплата въобще не може да се говори. Но това не може да бъде... Значи, това не е частна кръчма. Да си правиш каквото си искаш. Това е българска обществена телевизия, институция, изрично упомената в Закона за радиото и телевизията, в избирателния кодекс, на която се вменяват определени обществени функции. И то е институция с история, която е дала много. Много. 60 години БНТ. Да. 60 години БНТ. Ето сега вървят видеята. Телевизията майка я наричат. Да не говорим, че ако искаш да си купиш архив... Да, между пак, другото, ти трябва да плащаш някакви колосални суми. Ако искам да си купя, примерно, архив, който да обхваща времето, когато, да речем, Иван Костов смени 9 министри от кабинета си. Не мога да си купя точно архива в този период от няколко месеца. Трябва да купя от няколко години. Това не е добра служба в името на обществения интерес. Това е някаква търгашеска, печалбарска история. Госпожо Ташева, тъй като вървим към финал на нашия разговор, защо отново Сидеров? Защо отново Атака? И кой? Кой друг провокира статуквото? Ако можете да ми кажете едно друго име. Не мога. Не мога, няма. Кой няма. Друг? Не ги видяхме. Може да изнесе в едно такова... в един такъв предизборен диспут въпросът за това, че България даде колко милиард и 600 милиона долара, което е равно на 2 милиарда и 200 милиона
лева за самолети, които действително са само чертежи в компютрите на техните създатели. Лохи Мартин, никой... в този ред, ами си построиха ли завода, за който? Ами, казват, че сега правят някакви копки, първи или втори или не знам кои. Тръгнало е, ще стане един ще ден. Ще построят завода, да. А ние плащаме 100% авансово. И те извикаха заради това жандармерия. Ами, ако беше споменал Волен за ония 16 милиарда лева, които Бойко Борисов изтегли през януари 2015 година и чието следи ги няма, тогава сигурно трябваше да вкара 68-ма бригада специални сили да я доведат от Пловдив, директно при Добрина Чешмеджиева. Виждате ли колко са неподготвени и какъв страх е това? Страх да не би народа да се усети. Страх да не би народа да разбере какво се готви. Това мога да кажа. Ще завърша, господа Ташева, с мотото на вестника така. Истината е свята, свободата е мила. Мисля, че да. Добре ще попадне в нашия разговор. Благодаря ви за разговора, който проведохме и за минутите, които отделихме. Разбира се, ще следиме и следващото предаване на Фокото на бурята. Разбира се, то ще бъде отново много интересно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.